Здравейте! Това е видеообучение за работа с новата едностъпкова форма в диспетчерския модул. При приемна заявка от клиент, вие може да създадете товарителница директно от диспетчерския модул. Приемете всички необходими данни за заявката. Натиснете бутона Запиши и веднага след това бутона плюс Нова пратка. Ще се отвори едностъпкова форма, в която вие може да запишете всички необходими реквизити от товарителницата. Данни за подател се залагат автоматично. Запишете данните за получател. Запишете данните за пратката. Запишете допълнителни услуги, ако клиентът желае такива. Изберете дата на доставка. Натиснете бутона Изчисли и системата ще ви покаже автоматично крайната цена по заложените от вас параметри. Пратката може да бъде за сметка на подател в брой или на кредит, или за сметка на получател. Натиснете бутона Запис и печат на товарителницата. Допълнителни опции, заложени в едностъпковата форма на диспетчерския модул. Първа опция – Autocorrect. Как се използва тази опция? Чрез изписване на телефонния номер на получател и натискане на бутона Лупичка, вие може да заредите автоматично всички клиентски картони на този клиент за всички адреси в цялата страна. Запази като шаблон. Чрез тази опция вие може да запазите всички данни за подател, получател, тип на пратката, допълнителни услуги, системата автоматично запазва всички подадени от вас данни. Натискате бутона Запиши като шаблон, системата ви показва, че този шаблон ще бъде запазен. Натискате ОК. При следващо въвеждане на данните, директно от бутона от шаблон, избирате си потребителя, натискате Потвърди и всички данни се зареждат автоматично. Не е необходимо да добавяте допълнителни данни.